в момента Европейския съюз така лансира концепцията за индустрия 5.0, че някои от нашите резултати бяха представени, бяха дебатирани, бяха взети предвид по отношение на тази концепция, която всъщност за разлика от индустрията 4.0 трябва да включва много повече устойчивост и трябва да бъде центрирана върху хората. Human-centric, нали, на английски. Така че това е един проект, който довършваме, по който продължават, между другото, да ни излизат публикации, продължаваме колегите, нали, да представяме резултати на различни места и на научни форуми и сред практици. И сега от 1 януари започваме един проект по Хоризонт Европа, вече, новата програма, който се казва Skill Meet, който всъщност до някъде е свързан с предходния, но тук акцентът ни е върху уменията. Предполагам, че вие знаете, вашите зрители знаят, 2023 е Европейската година на уменията. Тъй или иначе, тези, които предричаха, че работните места ще изчезнат преди 10 години, Френк Осбърн, всъщност казаха, че се сбъркали. Нивата на заетост никога не са били толкова високи в Европа за последните 100 години. Дори в България. В България, да. Много ниска безработица. Много ниска безработица. Тоест компаниите, работодателите също се оплакват, че първо не им достигат определени умения, не им достигат понякога просто хора. И те се чудят какво да направят. Така че една от най-важните теми в момента от гледна точка на икономиките и на европейските общества е как може на пазара на труда да бъдат извършени тези процеси на квалификация, на преквалификация, upskilling, reskilling, за да може да се отговори на нуждите на компаниите. Т.е. ние ще изучаваме точно това. Ще го изучаваме от една страна от гледна точка на макропроцесите, но някой път, всъщност хубавото при тези проекти, че те са мултидисциплинарни. И нашите колеги икономисти също те могат да направят много добри анализи, какви умения липсват и какво трябва да се направи. Но ние като социолози също ще направим, така ще се опитваме да изследваме мнението, желанията, нагласите на хората, които работят в тези професии или които работят в други професии, доколко те са склонни да бъдат включени в подобни програми за преквалификация, за квалификация, защото то има един вид, всъщност, ако разглеждаме тези умения и трябва да гледам как да ги запълним, как да направим такива пътечки, ние може да хванем един месар и да го направим хирург. Ама за последък не знаем за такива месари, може би в бъдеще ще има. Така че не е верно само това, което може да се направи или което икономиките искат, а от друга страна, което обществата, което индивидите могат да направят. Любопитен ли си? С библиотеката от статиите на списание Българска наука може да научиш за всички процеси на живота и света. Видеа, аудиостатии и над 200 броя в PDF, подредени в собствена платформа. Гледай, чети и слушай за науката от всякъде. С всеки абонамент подарявате и на едно училище вечен абонамент. Вижте повече на nauka.bg.